През 1965 година по кълдарамените улици на Пловдив се случва нещо, което никога не е било обяснено. Сърцето на стария град, място, пропито с история, изкуство и памет, се превръща в място за едно тихо, незаличимо присъствие. Всичко започва с една забравена къща, далечния звук на каменни стъпки и погледа на статуи, които сякаш наблюдават всяко човешко движение. Пригответе се да се потопите в история, която съчетава реалното и невъзможното, където времето се вкаменява, а границата между живото и неподвижното се размива, базирано на записи и свидетелства от времето. Абонирайте се за още истории за тайните, които историята би предпочела да забрави. Под кълдарамените улици на стария Пловдив, където камъните пазят звука на всяка стъпка и въздухът мирише на влажна вар и старост, се носеше легенда, която никой не обичаше да разказва след залез. Говореше се, че понякога, в най-тихите нощи, когато часовникът на църквата, светите Константин и Елена, удари полунощ, статуите в града леко променяли позите си. Не се движели пред очите на хората, но на сутринта стояли различно, ръцете им протегнати в други посоки, лицата им насочени към места, където преди не гледали. Никола, реставратор на каменни паметници, беше човек, който не вярваше в такива истории. След години работа в археологическия музей, той се гордееше, че гледа на всичко с очите на учен, не на суеверен старец. През пролетта на 1965 му възложиха проект възстановяване на повредените барелефи и статуи около къщата на Ламбеви, близо до хълма Небет Тепе. Местните отказваха да се доближават до мястото след мръкване. Проклятие, шепнеха жените по пазара, камъните там не спят. Първите дни минаха спокойно. Никола измерваше пукнатини, записваше, рисуваше контури. Но още на третата вечер, когато остана по-дълго, усети нещо. Вятърът спря внезапно, въздухът натежа, а сенките станаха по-плътни. Докато си прибираше инструментите, чу звук, тихо стържене, като ногти по варовик. Обърна се. Статуята на жената с факела, която преди час беше гледала към улицата, сега беше обърната към него. Сърцето му заби силно. Светлината е измамила очите ми, каза си той. Но когато на сутринта се върна, факелът в ръката й вече сочеше право към вратата на къщата. На четвъртата нощ Никола реши да остане нарочно, за да докаже, че всичко е оптическа измама. Постави стол в центъра на двора, запали лампата си и започна да наблюдава статуята. Минутите се нижеха, часовникът удари 11. След полунощ въздухът стана ледено студен. Светлината започна да премигва, а от някъде се чу стон. Не човешки, а каменен, глух, дълбок, идващ от самата земя. Статуята потрепери. Никола се изправи, но не можа да помръдне. Нещо го държеше. Очите му срещнаха нейните, сиви, празни, но живи. И тогава тя се усмихна. Камъкът около устните се напука като изсъхнала кожа и отвътре излезе въздишка. Не трябваше да ме будиш, прошепна гласът. Никола отскочи назад. Лампата падна. Стъклото се счупи. Тъмнината го погълна. Единствената светлина идваше от факела в ръката й. Сега пламтящ с бледосин огън. Страхът го парализира. Вятърът се върна, но вече не беше въздух, беше шепот. Един ще гледа, един ще помни, един ще замълчи. Когато сутринта пазачът намери Никола, той стоеше все още в двора, с очи вперени в статуята. Не говореше, не се движеше, само дишаше плитко като човек, който току-що се е измъкнал от сън. Ръцете му бяха покрити с прах, а върху рамото му, сякаш отпечатана от тежест, се виждаше следа, каменен отпечатък на женска длан. След инцидента всички в музея избягваха да говорят за Никола. Официално той бе изпратен в отпуск по здравословни причини, но всеки знаеше, че нещо в него е останало по този двор. Само старият пазач на археологическия музей, бай Димо, си позволяваше да казва на висок глас: камъните в Пловдив слушат, момчета, слушат, ама и запомнят.
2 седмици по-късно, когато комисията реши да продължи реставрацията, новият специалист, мълчалив млад мъж от София на име Тодор, пристигна в града. Той не вярваше на легенди и не се впечатляваше от страхливите думи на пазача. Камъкът е материя, не магия, казваше. Първата му нощ в Стария град беше безсънна. През прозореца на малката стая, която му бяха предоставили, се виждаше част от двора на Ламбевата къща. В лунната светлина статуите приличаха на хора, застинали в разговор. Малко след полунощ чу тропот. Сякаш някой влачеше нещо тежко по каменните стъпала. Излезе навън с фенер. Улицата беше пуста. Но когато светлината мина по фасадите, Тодор забеляза нещо странно. Всяка статуя, до която светлината достигаше, имаше малка цепнатина по лицето, точно там, където би трябвало да е устата. Вдиша дълбоко и направи крачка назад. Вятърът донесе миризма на влажна глина, някъде в мрака се чу тихо прошепване: още един пазител. На следващата сутрин отиде до двора, където беше станал инцидентът с Никола. Всичко изглеждаше спокойно, но когато се приближи до статуята на жената с факела, забеляза нещо, което го накара да замръзне. По рамото й имаше 5 отпечатъка, сякаш от човешка ръка, вградени в самия камък. Всяко докосване оставяше леко вдлъбнатина, а по тях се процеждаше червеникав прах, напомнящ засъхнала кръв. Докато оглеждаше внимателно повърхността, от някъде се чу глас. Тя се движи само когато никой не гледа. Обърна се, зад него стоеше момче на около 10 години, с прашно лице и очи, които блестяха неестествено. Какво каза? Попита Тодор. Тя не обича да я гледат, затова през деня спи. Коя тя? Момчето се усмихна и посочи статуята. Всичките. Преди Тодор да успее да попита нещо повече, детето вече го нямаше. Останала беше само следа от прах, която се виеше по земята като дим. Вечерта той отново се върна, реши да провери всичко сам. Подреди лампите, запали фенера и започна да скицира контурите на всяка фигура. В двора имаше 6 статуи: жена с факел, старец с книга, 2 деца, жена с гълъб и мъж, който коленичеше. Техните очи бяха изработени от мрамор, но изглеждаха влажни. Малко след 11 часа лампата мигна, въздухът застина. Чу се пукот. Старецът с книгата беше обърнал глава. Само с няколко градуса, но достатъчно, за да се види промяната. После още една. Тодор замръзна. В следващия миг всички статуи бавно се насочиха към центъра на двора. Камъкът издаваше звук като дъх. В средата на двора, върху каменния под, започна да се оформя кръг. Пукнатините се съединяваха сами, образувайки символ. От цепнатините излизаше гъста сива мъгла, която се виеше нагоре, докато образува лицето на жена, същата като статуята с факела. Гласът ти беше тих, но проникващ. Ние не сме творения, ние сме спомени. Камъните около нея засияха, а стените на къщата започнаха да дишат. В този момент Тодор осъзна, че никой никога не е извайвал тези статуи. Те винаги са били тук, просто са чакали да ги видят. Тодор не можа да спи след онази нощ. Всяко затваряне на очи връщаше звука на пукащ камък. Всяко трепване на сянка му изглеждаше като движение на мраморна ръка. Сутринта отиде при пазача бай Димо, който седеше пред музея с чаша кафе и поглед, в който живееше повече знание, отколкото старост. Вие знаехте, нали? Каза Тодор с глас, който трепереше повече от ръцете му. За статуите, за това място. Байди му не отговори веднага. Вместо това бавно извади от джоба си малка, потъмняла от времето икона. На гърба й имаше надпис, почти изтрит: Бог вижда, когато човек вае живот. Не ги наричай статуи, момче. Те не са направени от хора. Те са хора, направени от камък. Тодор се намръщи. Какво означава това? Преди много години, когато Старият град е бил още жив, един майстор-скулптор пристигнал тук. Казвали му Михо от Родопите. Правил образи толкова истински, че хората твърдели, че дишат. Когато князът му заповядал да извае лице на жена си, Михо отказал.
Няколко дни по-късно жената изчезнала, а нова статуя се появила пред къщата на майстора. Всички казвали, че била тя. От тогава никой не работил тук. Камъкът не прощава, когато се намесиш в паметта му. Тодор не повярва. Трябваше да има логично обяснение. Реши да потърси архивите в музея. Стари записки, инвентари, всяка следа от Михо. Прекара целия ден в прашната зала на втория етаж, прелиствайки пожълтели страници, докато накрая намери нещо – дневник, датиран от 1882 година. Почеркът беше нечетлив, но думите «тя не спи» се повтаряха на всяка страница. Слънцето залязваше, когато изведнъж една страница се отлепи и падна на пода. Тодор я вдигна. На нея имаше скица, лице на жена, идентично с това на статуята с факела. Под нея подпис Михо Пастирев, Пловдив. В същия момент се чу трясък отдолу. Вратата на залата се хлопна сама. Стъклата затрепериха, прахът се вдигна като дим. Всички снимки по стените паднаха едновременно, но не с лицата си надолу, а нагоре към тавана. Тодор замръзна. От коридора се чу стъпка, бавна и равна, като камък, който се влачи. «Кой е там?» извика. Никой не отговори, само стъпките продължаваха. Когато отвори вратата, коридорът беше празен, но на пода имаше следи, отпечатъци от боси крака, направени не от кал, а от прах, който тлееше като пепел. Следите водеха надолу към двора. Излезе бавно. Небето беше уловно, въздухът неподвижен. Статуите стояха където винаги, но под лунната светлина изглеждаха различни, по-тъмни, по-плътни. Всяка една от тях имаше нов детайл – веничка, бръчка, пукнатина като усмивка. И тогава ги видя – нови фигури. Две. Не бяха там предния ден. Едната беше момче, което държеше камък в ръце, а другата – мъж с фенер, спуснат към земята. По лицата им още личеше следа от боя, влажна и прясна. Тодор пристъпи напред. Сърцето му биеше в гърлото. Докосна рамото на фигурата с фенера и замръзна. Камъкът беше топъл. В следващия миг всички статуи около него се завъртяха едновременно към него. Очите им заблестяха като отразяващи пламъци. Въздухът се напука от звук, подобен на шепот. От устата на жената с факела излезе глас, тих, но тежък като камбана. Всяка памет заслужава форма, а твоята е нашата следваща. Тогава факелът и се запали с синкав пламък и двора се изпълни със светлина, която не беше от този свят. Тодор извика, но гласът му се разпръсна в праха. Всичко наоколо застина. Когато слънцето изгря, в двора имаше още една статуя. Мъж с лице, обърнато към небето, и очи, в които още живееше ужасът от последния му вик. На следващата сутрин градът изглеждаше същият. Улиците шумни, хората обичайни, но въздухът носеше нещо различно. Онзи, който минаваше покрай ламбевата къща, усещаше хлад, който не идваше от сянката. Продавачите по пазара шепнеха, че през нощта пак са чули звуци, стържене като нож върху стъкло и стъпки, които идват от каменния двор. Междувременно в музея директорът Николов реши да затвори реставрацията временно. Обяснението беше неспазване на процедурна безопасност, но в очите му личеше страх, който не произлизаше от бюрокрация. Бай Димо седеше мълчалив на стълбите, с шапката в ръце. Казах им, че не се рови в спомени, които не са твои, промълви той, когато го попитаха защо стои там от сутринта. Сега камъните ще си търсят тишината. Същата вечер млада художничка на име Елена, студентка в академията, преминаваше през Стария град. Тя не беше от страхливите, обичаше нощните разходки и вярваше, че изкуството живее в сенките. Когато стигна двора, нещо я накара да спре. Луната осветяваше статуите, които изглеждаха толкова съвършени, че й се стори, че дишат. Тя извади скицника си и започна да рисува. Докато ръката й се движеше по хартията, чу нежен шепот, обърна се. Нямаше никой. Шепотът продължи, тих като песен. Красотата не бива да умира. Нарисувай ни. Дай ни име. Сърцето й заблъска.
Вятър, каза си, само вятър. Но когато погледна пак към листа, скицата й се беше променила. Лицето, което беше започнала да рисува, лицето на статуята с факела, сега беше нейното собствено. Тя изтръпна, хвърли молива и отстъпи назад. В този миг светлината на луната трепна и всички статуи завъртяха лицата си към нея. Не се страхувай, каза женският глас, идващ от всякъде и от никъде. Ние само искаме да запомним. Елена започна да тича. Пътеката я водеше между къщи, които сякаш се приближаваха една към друга. Улиците на Стария град се променяха, свиваха се и се извиваха, докато не остана само един изход, тесен проход, който водеше надолу. Тя се втурна натам, а зад нея се чуваше ритмичен звук. Клик, клик, клик. Сякаш стотици каменни крака вървяха по кълдърама. Когато стигна до края на прохода, видя ограда от старо желязо. Опита се да я прескочи, но ръцете й докоснаха нещо студено и влажно. Оградата се беше раздвижила. Металът се огъна, а по него се появиха очертания, лица, очи, усти. Те прошепнаха в унисон: „Не бягай, ти вече си тук“. Елена извика. Гласът й се разби в камъка и се върна като ехо, което не беше нейно. От сенките се показа силует, жена с факел. Пламъкът този път беше червен. Тя се приближи и положи ръка върху рамото на Елена. Кожата й беше твърда като полирана повърхност. „Всяко изкуство е жертва“, каза тя. „Сега ти си част от града“. На следващия ден туристите намериха нова статуя в двора. Млада жена с тетрадка в ръце, наведена сякаш в размисъл. На пода до нея лежеше откъснат лист с надпис: „Красотата не бива да умира“. След този случай общината нареди мястото да бъде запечатано. Никой не влизаше вече в Стария град след залез. Но нощем, когато вятърът преминаваше по улиците, можеше да се чуе звук, който приличаше на молив върху хартия. А от прозорците на къщите, обърнати към хълма, понякога се виждаше светлина, не от свещ, не от лампа, а от пламък, който танцуваше в ритъма на сърцето на камъка. Нощите след това станаха по-тихи от всякога, но не по-спокойни. Хората, които живееха в къщите около Стария град, започнаха да чуват странни звуци, не гласове, а движения. Стъпки, като че някой бавно се разхожда по улиците след полунощ. Една жена, която живееше близо до църквата с Цвети неделя, се закле, че видяла фигура да стои на прозореца и пене, застинала, без лице, но с ръце, които приличали на изсечени от камък. Бай Димо знаеше, че проклятието вече не е ограничено в двора. То се беше разляло по улиците, по фасадите, по самия въздух. Камъкът беше започнал да копира онова, което вижда. Всеки, който погледнеше твърде дълго някоя статуя, усещаше лека тежест в гърдите си, сякаш нещо от него оставаше там. Една вечер, когато градът спеше, той взе фенера си и тръгна към ламбевата къща. Не можеше да търпи повече мълчанието. „По-добре аз, отколкото още някой невинен“, прошепна си. Вятърът беше спокоен, но улиците звучаха живи. Камъкът издаваше тихи покутини, като стави на стар човек, който се разтяга след дълъг сън. Когато стигна двора, всичко беше потънало в мъгла. Статуите стояха неподвижни, но нещо в тях беше различно. Лицата им бяха по-реалистични, почти човешки. Факелът на жената сега гореше с жълта светлина. Бай Димо се приближи. „Знам, че ме чуваш“, каза той. „Виждал съм те повече, отколкото другите. Какво искаш от нас?“ Тишина. Само камбаната отдалеч удари 12 пъти. След последния удар, земята под него се раздвижи. От цепнатините между камъните се показа черна течност, която бавно пълзеше към статуите. Тя се издигна като жива, стигайки до факела. Пламъкът потъмня и стана черен. Жената с факела отвори уста. „Искам да помнят“, Бай Димо направи крачка назад. В същия момент една от статуите, тази на коленичилия мъж, се спусна напред. Камъкът се разчупи, но под него нямаше прах, имаше плът. Сивкава, суха, но жива.
Тялото се изправи и очите му заблестяха слабо. Времето ни изтри, каза то с глас, който не приличаше на човешки. Сега ние ще изтрием времето. Димо се обърна и побягна, но пътеката се променяше пред него. Калдъръмът се движеше като кожа. Къщите се приближаваха една към друга, стените им пулсираха. Във въздуха се чуваше песен, гласове, които се преплитаха в неразбираеми думи. Когато най-накрая стигна до портата, я намери затворена. Върху желязото бяха изсечени лица, десетки, може би стотици. Сред тях разпозна Тодор. Отвътре, от сърцевината на двора, се чу трясък, после тътнеш, като че цялата земя въздъхна. Димо се обърна. Вратата на къщата се отвори сама. Оттам излезе жена с факел, сега облечена в нещо, което приличаше на древна дреха. Светлината от факела освети очите й, живи, но празни. Ти си последният, който помни, ще ти дам подарък. Тя вдигна ръка и посочи към гърдите му. В следващия миг почувства как нещо се разкъсва вътре в него. Болка, толкова силна, че не можеше да извика. Когато погледна надолу, видя, че кожата му се втвърдява, посивява. Пръстите му бяха вече каменни. Не, успя да прошепне. Ти ще пазиш портата, каза тя. И никой повече няма да влезе. На сутринта мъглата беше изчезнала. Градът се събуди тих. Портата на ламбевата къща стоеше затворена, а от двете пири страни се извисяваха две нови фигури – жена с факел и стар мъж с фенер. Никой не говореше повече за случилото се. Но през нощта, когато луната осветяваше портата, някои твърдяха, че старецът се обръща към нея и прошепва: „Аз все още помня.“ Годините минаха, а ламбевата къща остана заключена, обрасла с мъх, тиха, но не забравена. Старият град продължи да живее своя живот. Туристи, художници, реставратори, всички минаваха покрай мястото и го гледаха с почит, примесена с необясним страх. Никой не се осмеляваше да прекрачи прага. До една есенна вечер на 1984 година, когато нова група млади студенти по архитектура пристигнаха от София, за да документират старите сгради. Сред тях беше и Георги, амбициозен, любопитен и лишен от онова чувство, което наричаха предчувствие. Още първия ден той реши да посети затворения двор, въпреки предупредителните табели. Когато останалите му казаха, че мястото е прокълнато, той се засмя. Проклятие! Това е просто мит, измислен от старите хора, за да държат децата си далеч от нощта. Следобедът бе мъглив, въздухът влажен. Георги прекрачи ръждясалата порта и влезе в двора. Всичко беше застинало, сякаш времето бе спряло да диша. Статуите стояха там, където ги описваха старите снимки. Жената с факела, мъжът с фенера, старецът с книгата, коленичилият, двете деца и жената с гълъба. Но те не изглеждаха като камък. Върху тях имаше слой от нещо като прозрачна кора, която отразяваше светлината по начин, напомнящ кожа. Докато измерваше дебелината на материала, чу звук, тихо дишане, идващо от самия център на двора. Вдигна глава. Между статуите имаше празно място, кръг покрит с прах, в който личеше очертание на нещо, което липсваше. Стъпка, човешка, но впита в камъка. Той коленичи да я разгледа и в този миг усети вибрация под пръстите си. Сякаш земята под него се движеше. Изправи се рязко. Вятърът изчезна. Птиците млъкнаха. От факела на жената започна да капе нещо черно. Когато се приближи, видя, че това не е сажда, а течност, която блести като мастило. Тя капеше бавно върху камъка и изписваше думи. „Помни ни!“ Георги пристъпи назад, но една от статуите, старецът с книгата, се наклони леко напред. От устата му падна нещо. Малка каменна плочка. На нея имаше издълбано лице, половин мъжко, половин женско. Георги вдигна плочката и веднага усети ледена вълна, която премина през ръцете му и стигна до гърдите. В ушите му прозвуча шепот тих и ритмичен, като песен. Камъкът помни повече от хората.
Когато погледна нагоре, всички статуи бяха обърнати към него. Той се втурна към портата, но пътят изглеждаше по-дълъг, отколкото преди. Всяка стъпка отекваше като удар на сърце. Сенките се сгъстяваха. На прага усети нещо да го дърпа. Огледа се. Жената с факела вече не беше на мястото си. Стоеше зад него, на метър разстояние. Пламъкът й гореше синьо, усмивката й беше човешка. Не можеш да си тръгнеш, каза тя. Камъкът не пуска тези, които го докоснат. В този момент Георги усети как ръцете му се втвърдяват. Погледна ги, кожата му побеляваше, жилите се превръщаха в мраморни линии. Опита се да извика, но гласът му беше вече прах. Жената се приближи и докосна челото му. Сега ще пазиш спомена. Светът се затъмни. На следващата сутрин един от студентите намери неговата чанта до портата. Никой не разбра как е изчезнал. Но когато влезе вътре, видя нова статуя, млад мъж, коленичил с поглед нагоре, в очите му застинал ужас. На гърдите му беше издълбан надпис «Паметта не забравя». След този ден университетът забрани достъпа до Стария град за всички студенти. Но нощем, ако застанеш на хълма Небет Тепе и погледнеш надолу, може да видиш нещо, сянка, която минава между статуите. Понякога тя носи фенер. През зимата на същата година снегът покри Стария град, но белотата не успя да прикрие сянката, която бе легнала върху камъните. Хората разказваха, че в нощите, когато луната е пълна, снегът над ламбевата къща не се задържа, топеше се, сякаш земята дишаше топлина. Никой не искаше да минава оттам. Само едно дете, Петър, което живееше с баба си на улица Клисаборна, се осмеляваше да хвърля снежни топки в двора, без да знае, че мястото не е обикновенно. Една вечер, когато баба му заспала, Петър излезе тайно. Мъглата беше плътна, а вятърът носеше мирис на стар прах. Портата на двора стоеше полуотворена. Той влезе с фенерче в ръка. Снегът под краката му не скърцаше. Беше мек като пепел. В центъра на двора се издигаха статуите. Малкият се приближи до една от тях, жена с гълъб. Докосна я и усети, че е топла. Гълъбът, който държеше, имаше лъскави очи, а в тях се отрази светлината на фенера. Петър ахна. Жива си, прошепна. Глас, който не беше детски, му отвърна. Ти също си. За сега. Той се стресна и направи крачка назад, но камъкът под краката му се размести. Целият двор издаде дълбок звук, сякаш някой отвътре се протяга след дълъг сън. Фенерчето му падна и се изгаси. Тъмнината беше пълна, но той все още виждаше не с очите, а с нещо друго. В сенките се движеха силуети. Не бяха хора, нито статуи, а нещо между тях. Лицата им бяха празни, но от гърдите им излизаха гласове. Помниш ли ни? Попита един от тях. Аз не, прошепна детето. Ние помним теб. Мъглата се сгъсти и изведнъж всички статуи се обърнаха към него. Техните очи светеха като въглени. Жената с факела отново държеше пламък, но този път той беше черен. Петър усети как земята под него се разтвори. Оттам излезе нещо, което не можеше да види, но усещаше като хладен дъх върху лицето си. Тогава една от фигурите пристъпи напред, старата с книга. Отвори страниците и вътре нямаше букви, а лица, десетки, стотици. Всяко лице шепнеше нещо. Едно от тях беше на мъж, когото градът помнеше, пазачът Димо. Усмивката му беше кротка, но очите празни. Върни се у дома, Петре, каза той. Тук вече няма време. Момчето извика, но никой не чу. В следващия миг земята го погълна. На сутринта баба му го търси навсякъде. Намери фенерчето до портата. А на мястото, където преди нямаше нищо, се беше появила нова статуя. Малко момче, което държеше гълъб. Камъкът около него беше влажен, сякаш наскоро излят. Градът потъна в мълчание. Никой не говореше за изчезналото дете. Само свещеникът от Свети неделя се осмели да произнесе думи, които после никой не повтори. Бог създаде човека от пръст. Но има места, където пръстта си взема обратно това,
което й принадлежи. От тогава всяка зима в двора на Ламбевата къща снегът пак не се задържа. И когато децата на Пловдив минават оттам, хвърлят поглед през портата. Ако се осмелиш да погледнеш твърде дълго, ще видиш как едно от каменните момчета леко премества ръката си, така че гълъбът му да посочи към теб. От онзи ден нататък градът сякаш промени дишането си. Старият Пловдив вече не звучеше като място, където времето се е спряло, а като организъм, който се събужда бавно, прозява се и оглежда собствените си кости. Площадите бяха същите, фасадите същите, но между тухлите се беше появило нещо. Мирис на влага, на гниещо варово месо, на нещо, което расте, но не би трябвало. Хората започнаха да усещат камъните по улиците различно, по-топли, по-тежки. Жените в ранните часове на деня излизаха да мият праговете и твърдяха, че водата, която изливат, понякога кипва, сякаш земята отвътре издишва. Мъжете пък шепнеха, че чуват гласове, когато вървят покрай стените на старите къщи. И все пак никой не изговаряше на глас името на Ламбевата къща. Само свещеникът, отец Кирил, на когото вярата бе по-силна от страха, се осмели да прекрачи прага и... Дойдоха при него жени с деца, които не спяха, синове, които говореха насън на непознат език, дъщери, които се будеха с прах по ръцете, сякаш копаели нещо в съня си. Той реши, че това не може да е случайно и една нощ, точно в полунощ, тръгна към двора. Когато стигна портата, въздухът вече трептеше. Камъкът под нозете му беше топъл. Той вдигна кръста, прошепна молитва и бутна вратата. Вътре миришеше на стар восък и мокра пръст. В лунната светлина се виждаха статуите, неподвижни, но не съвсем. Лицата им сякаш се променяха бавно, като отражение във вода. Свещеникът прекрачи прага на двора и почувства как подът под него леко се огъва. Вдигна фенера си и видя, че пукнатините в камъните вече образуваха символ, кръг с 6 линии, които се пресичаха в центъра. В името на отца и сина започна той, но гласът му затрепери. От сенките излезе силует, жена, но не от плът. Сякаш беше направена от прах и светлина. Очите й не отразяваха светлината, те я поглъщаха. "Защо си тук, човече?" попита тя. "Времето вече е завършено. Аз съм тук, за да освободя това място", отвърна той. Тя се усмихна. Мястото не иска да бъде свободно. То помни. То се храни. То сънува. Отец Кирил извади кръста и започна да чете молитвата си на висок глас. Гласът му отекна по стените, но от всяка дума, която изричаше, статуите се раздвижваха. Първо едва, после по-смело. Старецът с книгата отвори страниците си, децата свалиха ръце, жената с факела пламна. Земята се разтресе, въздухът стана гъст и тежък. Върху лицето на свещеника падна сянка, студена и дълбока. Той почувства как молитвата му заглъхва в гърлото. Кръстът започна да се топи в ръката му. Жената се приближи. "Няма прошка за паметта", каза тя. "Ти не можеш да спреш това, което е било преди теб." От земята започнаха да се издигат ръце. Не от хора, а от камък, който се движеше като жива плът. Те се вкопчиха в дрехите му, в краката му. Опита се да се освободи, но безуспешно. С последно усилие хвърли фенера към факела и огънят избухна, но вместо светлина се разля черна мъгла. Всичко изчезна. На следващия ден миризмата на дим се носеше из целия квартал. Никой не посмя да влезе вътре, но когато вечерта луната се издигна, хората, които минаваха по хълма, видяха нещо ново. Сред статуите стоеше фигура на мъж, който държи кръст в ръка, а лицето му беше обърнато към небето. Очите му бяха празни, но от тях изтичаше нещо като восък, сякаш още плачеше. Тогава кметството изпрати комисия, която да запечата мястото завинаги. Поставиха метална ограда, наложиха забрана за достъп, но никой не се задържаше дълго край стената. Дори кучетата спираха да лаят, когато минаваха оттам.
В продължение на месеци нощем се виждаха светлини, които се движеха отвътре, като факли, които преминават от фигура на фигура. А веднъж, в края на февруари, пазачът на музея се закле, че чул звън на камбанки. Никой не го повярва. Но след 2 дни на портата се появиха следи, отпечатъци от ръце, сякаш някой бе опрял длани отвътре. А под тях надпис, издълбан с нещо остро. Камъкът не забравя, той чака. От тогава старият град живее с тази легенда, която никой не смее да опровергае. Всяко поколение има някой, който изчезва. Млад художник, любопитен студент, заблуден турист. Все различни хора, но винаги на едно и също място. И всеки път, когато някой дръзне да говори за тях, вятърът преминава през улиците и вдига фин прах като дъх. Хората вече не наричат мястото Ламбевата къща. Казват му просто градът, който гледа. И всяка нощ, точно в полунощ, когато часовникът на Свети Константин и Елена удари, по стените на стария град преминава сянка. Никой не я вижда ясно, но всички я усещат тежка, тиха, позната. Някои казват, че това е паметта на града, други, че е душата му. Но има и такива, които шепнат, че това е самият камък, който си спомня лицата на всички, които са го гледали твърде дълго. А ако останеш до изгрев и се вгледаш в стената под лунната светлина, може да видиш очертанията на лице. Очи, които следят всяко твое движение, и устни, които шепнат тихо, сякаш за да не събудят останалите. Не гледай дълго, аз вече те помня. Пролетта на следващата година донесе не възраждане, а само нови слухове. В Пловдив започнаха да се появяват хора, които твърдяха, че чуват гласове, идващи от каменните стени. В тишината на сутрините, когато градът още спеше, можеше да се долови шепот. Нисък, монотонен, като мърморене на земята под краката. Дори и старите жени, които цял живот бяха живели там, започнаха да палят свещи на праговете си. Никой не изричаше на глас какво се случва, но очите им казваха всичко. Старият град диша и дишането му не е човешко. Един ден в Пловдив пристигна млад фотограф от Варна, Николай Стратиев. Беше чул за Ламбевата къща и искаше да направи документален проект за паметта на камъка. Беше уверен, че историите за проклятие са суеверие, а легендите – плод на страха. Когато застана пред портата, тя изглеждаше като всяка друга, ръждясала, покрита с лозови клонки и мъх. Но когато погледна през процепа, видя нещо, което не можеше да обясни. Светлина, трептяща, сякаш идва от дълбините на земята. Любопитството го изяде. На следващата нощ, въоръжен с камера, фенер и диктофон, той прекрачи прага. Въздухът вътре бе гъст, почти лепкав. Всяка стъпка отекваше като шепот. Когато насочи фенера си към статуите, забеляза, че някои от тях имат следи от износване, не от времето, а от докосване. Пръстови отпечатъци, като че ли някой е опитвал да ги събуди. Той започна да снима. Светкавицата осветяваше лицата за кратък миг, но всеки път, когато проверяваше снимката, лицата изглеждаха различни. На едната жена имаше отворени очи, на другата усмивка, която не бе видял. Сърцето му заби бързо, но професионалният инстинкт надделя. Докато се движеше между фигурите, диктофонът започна да пращи. Глас, не негов, се чу. Защо ги събуждаш? Николай застина. Кой е там? Нямаше отговор, само звук, като съскане на дъх. После втори глас, по-тих. Камъкът не забравя. Той изключи уреда, мислейки, че това е дефект. Но тогава усети полъх. Всички статуи бяха обърнати към него. Не беше възможно. Те не можеха да се движат. И все пак позициите им бяха различни от преди минута. Жената с факела държеше пламък, който вече гореше. Светлината му беше червеникава. Добре, достатъчно, каза си той. Стига глупости. Обърна се да излезе, но портата беше затворена. Металът беше студен, но под пръстите му пулсираше. Изведнъж чу смях. Тих, детски, идващ от вътрешността на двора.
Когато се обърна, видя нещо, което щеше да остане в ума му завинаги. Статуята на момчето с гълъба беше изчезнала. На нейно място стоеше истинско дете, босо, с очи, пълни с прах и устни, които шепнеха: "Помниш ли ме?" Николай направи крачка назад, но камерата му падна. Детето пристъпи напред и посочи с пръст. В този момент една от стените на къщата се отвори с пукот. Оттам се показаха десетки лица. Издълбани, застинали, но живи. Те го гледаха. Всички наведнъж. Някои плачеха, други се усмихваха. "Не!" извика той. Светкавицата на камерата му избухна сама и вмиг освети двора. Това, което видя в този проблясък, не можеше да бъде забравено. Всички статуи бяха изчезнали, а на тяхно място стояха хора, истински хора, покрити с прах, с очи от камък. Те дишаха. Тогава мракът се стовари върху него. На следващата сутрин полицията намери камерата му пред портата. Вътре имаше само една снимка, разфокусирана, но достатъчно ясна, за да се различи лицето му. Или поне това, което бе останало от него, изсечено, застинало с поглед, насочен към обектива. Слуховете се разпространиха като пожар. Никой вече не доближаваше Стария град. Туристическите брошури премахнаха споменаването на квартала, а местните власти обградиха мястото с нова стена, висока, без прозорци. Но дори и тя не можеше да спре звуците, които нощем се носеха оттам, ударите, шепотът, песента на камъка. И някъде под тези камъни, казват, Николай още държи камерата си, в очакване някой нов да дойде, за да му направи последната снимка. След като историята на Николай разтърси града, кметството реши да направи нещо, което никой до тогава не беше осмелявал, да разруши мястото. Бяха извикани работници от Стара Загора, хора, които не познаваха Пловдив и не вярваха в легенди. В ранната утрин на 7 март хеликоптери откараха тежки машини до Стария град. Въздухът беше спокоен, но имаше усещане за очакване, тишина, която не беше естествена. Никой от местните не се появи, за да гледа. Хората затвориха прозорците си, сякаш градът сам си беше заповядал да мълчи. Бригадирът, мъж с побеляла коса и цигара в устата, даде знак и багерът се приближи до портата. Веднага след първия удар на лопатата металът изстена. Не като ръжда, а като глас. Работниците се спогледаха, но никой не каза нищо. Вторият удар счупи част от стената. И тогава земята под машината започна да вибрира. Багерът изрева, двигателят му спря и всичко се потопи в абсолютна тишина. "Изключете го", извика бригадирът, но операторът вече беше избягал. Под машината камъните се пукаха, а от пукнатините се издигаше черен прах. Прахът се въртеше във въздуха, образувайки фигури. Неясни, трептящи, като сенки от стари фотографии. Те започнаха да обикалят двора в кръг, все по-бързо, все по-ниско, докато от земята не се чу звук, като вдишване. Един от мъжете, млад, с кръст на шията, падна на колене. "Господи, това не е от този свят", прошепна. В този момент прахът се сгъсти, превръщайки се в плът, и сред него се появи жената с факела. Факелът й гореше без светлина, като черна пелена. Тя пристъпи към него и каза с глас, който се чуваше не в ушите, а вътре в гърдите: "Не руши. Камъкът не забравя." Всички побягнаха. Само бригадирът остана на място, сякаш прикован. Очите му се разшириха. От земята под него започнаха да се издигат ръце, каменни, тежки, но гъвкави. Те се вплетоха около краката му и го дръпнаха надолу. Той извика, но звукът му беше погълнат от земята. След секунди нямаше и следа от него. Когато полицията пристигна, намериха само празен двор. Багерът беше покрит с каменен слой, а върху лопатата му отпечатъци от длани. Никой не разбра какво се е случило, но разрушаването беше спряно. След този ден започнаха други странности. Камбаниите на Сопте Светати. Константин и Елена звъняха сами през нощта. Птиците не летяха над Стария град. Водата от чешмите имаше вкус на метал. И най-страшното,
По стените на съседните къщи започнаха да се появяват лица. Не издълбани, не нарисувани, а сякаш изплували изпод мазилката. Едни бяха на непознати, други на хора, които отдавна бяха умрели. Един от жителите, старият учител Господинов, събра кураж и отиде до къщата, за да се увери сам. Носеше фотоапарат, мислейки, че това е някакъв оптичен ефект. Но когато направи снимка на стената, върху филма се отпечата не лицето, което беше видял, а неговото собствено, застинало, побледняло, с отворени очи. От този момент нататък никой повече не снима в Стария град. През лятото вятърът започна да носи прах, който блестеше на слънцето. Хората казваха, че това са останките на онези, които някога са гледали твърде дълго. И дори децата, които играеха по улиците, започнаха да избягват сенките, защото сенките вече не приличаха на тях. На 15 август, точно в полунощ, един турист, който не знаел за легендите, се изгубил и минал през портата. На сутринта го намерили пред стената, седнал с фотоапарат в ръка. Очите му бяха отворени, но замъглени. Лицето му беше покрито с фин каменен прах. На екрана на камерата му имаше само една снимка. Градът, видян отвътре, от гледната точка на статуите. Никой не успя да обясни как това е възможно. След този случай оградата беше покрита с платнище, а достъпът окончателно забранен. Но хората от близките улици твърдяха, че понякога през нощта от другата страна се вижда светлина. И ако се заслушаш внимателно, можеш да чуеш как някой шепне имената на онези, които отдавна ги няма. Паметта е болест, казват старците от Пловдив. И когато камъкът я хване, тя не умира, само чака. О, ChatGPT дисе. Есента настъпи с дъждове, които не спираха. Пловдив потъна в мрак и кал, а улиците на Стария град станаха тежки и лепкави като рани, които не заздравяват. Миризмата на влажна пръст и гнил варовик се стелеше навсякъде. Никой вече не минаваше оттам, но вятърът, който слизаше от хълма, носеше странни звуци. Не викове, не плач, а тихо стенание, сякаш някой опитва да си спомни името си. Една нощ, в средата на октомври, млада реставраторка на име Елица беше повикана от историческия музей. Тя беше нова в града, не знаеше историите и задачата й беше ясна – да направи доклад за състоянието на стените около забранената зона. Имаше нужда от работата и не вярваше в легенди. Взе фенера си, папката с документи и тръгна сама нагоре по кълдарамените улици. Когато стигна оградата, видя, че платнището, което я покриваше, беше разкъсано. Дъждът беше го отлепил, разкривайки част от старата порта. Металът беше черен и мокър, но не от вода. От нещо по-гъсто, което блестеше на светлината като масло. Елица освети повърхността и видя очертания на ръце, впити в желязото. Не бяха изсечени, а вдлъбнати, като истински отпечатъци. Сърцето й заби по-бързо. Вдигна апарата, направи снимка и я погледна. На екрана се виждаше нещо, което не беше там. Лице. Старо, с празни очи, втренчено в нея. Обърна се, но зад нея нямаше никой. Дъждът се усили. Вятърът премина през клоните, издавайки звук като хриптене. Само професионализъм, каза си тя и пристъпи към портата. Тя беше полуотворена. Избута я внимателно и влезе. Вътре всичко беше същото. Двор, статуи, тишина. Само че този път нещо в тях беше променено. Камъкът блестеше като мокра кожа. Всяка фигура имаше пукнатини по лицето, но от пукнатините изтичаше тънка светлина, като дъх, който не можеш да видиш, но можеш да усетиш. Елица пристъпи напред, внимателно. Фенерът й хвърляше дълги сенки. Приближи се до жената с факела. Факелът й не гореше, но от него излизаше пара. Тя вдигна ръка, за да докосне статуята и в този миг чу нещо, звук на въздишка, но отдолу, от земята. После втори, после трети. Целият двор дишаше. Елица отдръпна ръката си. Погледна към портата, но тя вече беше затворена. Камъкът по нея се движеше бавно, като жив.
Кой е тук? Извика тя, но гласът й се изгуби. От мъглата се отдели силует. Стар мъж с фенер. Лицето му беше наполовина човешко, наполовина каменно. Очите му горяха слабо. Защо наруши съня ни? Прошепна той. Аз не знаех. Никой не знае. Докато не стане част. Той протегна ръка и докосна рамото й. Болката беше мигновена. Кожата й се втвърди, посивя. Тя опита да извика, но звукът не излезе. Цялото й тяло започна да изтива, докато ръцете й не станаха каменни. С последните си секунди на съзнание видя лицата на другите статуи. Всички се бяха обърнали към нея. Жената с факела се усмихна. На следващата сутрин дъждът спря. Слънцето изгря над стария град, но никой не излезе навън. Миризмата на прах беше навсякъде. Когато един от пазачите мина покрай стената, забеляза, че там, където преди беше празно, сега имаше нова фигура. Жена, която държеше фотоапарат в ръка. Камъкът около нея беше все още влажен. От тогава никой не се доближава до мястото. Птиците не кацат по покривите наоколо, а вятърът, който минава между улиците, винаги носи тих шепот. Помниш ли ни? Старият град продължава да стои неподвижен и вечен, но хората вече не го наричат Пловдив. Казват му камъкът, който помни. И когато вечер луната се издигне, сенките на статуите се удължават, докато стигнат чак до улиците, където живите спят. А понякога, ако стоиш достатъчно дълго и слушаш внимателно, ще чуеш нещо. Звук на камера, която щраква в тъмното. Последният кадър, който градът запечатва преди да те приеме в спомена си.